Какво става, хора? Аз съм Tiger Power и днеска снимаме на The Dropper. Да. И днеска ще снимам на The Dropper, както казах, напълно сам. Да, нека да започваме. Ей, тук едно прасе има, няма да го пипам. Окей. Set day, set spawn. Да цъкнем. И окей, нека да започваме. Айде. Поне ме зарежда чънковете. Оцелях. Да взема диаманта тук. Set spawn. Да сложа диаманта в ендър честа. Линк за мапа The Dropper ще бъде в описанието. Да. Окей, трябва да го оцеля, трябва. Леле, първия ми фейл. Само се надявам да не ми залагне изведнъж, защото много мразя да ми залагне. Yes. Чайте, хора, си увеличавам настройките. Ай, го честа. Видях го. Айде. Сам с един фейл. Леле, много съм добър. Set spawn. Забравих вендър честа. Аре, скачай. Окей, втория фейл. Вече няма ги броям, защото изглеждате малко тъпо. Yes. Честа. Ай го е там. Нека взема нещата. Той с диаманта, да аз пак нещата викам. Другия път The Dropper 2 мисля го играя с доста фърата, поне 3-4 най-много, защото ще има много рейдж. И мисля, че ми крашна. Вече не. Окей. Хора. Аре. What the fuck? Мислех си, че ще умра. Окей, за сега съм доста добре. 2 фейла имам. Доста съм голям късметлия. Наистина късметлия съм. Чудно е, че още не съм направил 100 фейла. Ама айде. Окей. Аре. Майн. Level 5 майн. Не. Добре бе, как те прави един фейл? Тук диамата не го знам къде, ама за коме. Да. О, чай. Set spawn. Да го направя намерно, че то по принцип те трябва да е, защото като ми се изхабят бутчетата и... Айде, трефела за щастие. What the fuck? Как малко ми залагна. Окей, значи ще го мина по този начин. Добре бе, как са целите? То трябва тут. Да. Yes. Тук вече не знам къде е честа, тъй че... Той къде беше между другото? Аз не знам. Ей, Уикенефа е там. Той ще е хавлията, предполагам.
Окей. Ето им е много лесно. Много е лесно. Гледайте сега. На един път ще го мина. Зависи. Леле, аз познах. Минах го на един път. Леле. Аз съм доста добър. Тук някаква кошка. Къде е този диамант, бе? Ей го. Помислих си, че и тук няма да го намеря. О, what the fuck? Ей, тесто. Помага. Окей. Аре, колко диаманта събрахме? 5. Тук кое ниво още и някой ми звъни. После ще заваяте. Аре, в КНФ. Окей, няма да пия. На това му се казва да се гличнеш. Най-доброто гличване в целия свят. Направо. Да. Окей, ще се опитам пак. Давай да дропъра. Окей, повече няма да пее отново. Казвам. Ей, тук хвана две пръчки, които не ми трябват. Яйце има ли? Yes. Се тая. Да тръгвам към мишата дупка, така наречена. Ехи, тези мишки много богати, бе. О, изведнъж малко ми залагна. Ама пукаме. Мисля още едно да мина и да бъде това за първи епизод на The Dropper. Да. Окей. Нека да си вземам Golden Apple-ката. Я да си намаля чънковете, че малко ме дразните и потискащо. Аз дори не знаех, че ще оцеля, ама... Ай... Окей, дали ще оцелеем? На косъм беше. О, не! Yes! Аре, тръгваме. Окей, вече сме на чешмата, което е доста добре. Тук трябва да сме много внимателни. Много. Хасан! О, yes! Мисля това да е за първи епизод. И ми лагна отново. Следващия епизод ще мина и другите нива и айде. Това беше от мен. Харесвайте и това кръстче по средата все едно ми такова очите. И да, айде от мен. Бай. Окей, стига съм пял. Бай.